Иво, гледай. Сниме. Оп, още един участник. Да. Ма то не е с толкова красива вейца. Айде, разменяме си пръчките с теб. Ето ти, Влади. Дай. Размяна на въдиците в движение. Тя е голямата риба, знае при кой да дойде. Голямата риба знае. Вземи рибата! Та малка рибка тук. Тя малка, накрая всички са малки. Де си там да асистираш за този, че уж по-голям от твоя. Вие са изучихте. Тук ще видим какво ще стане. Това дето дърпа. Ние с Румен сме по оранжевичкото. Да. Нали така беше? Да. Оранжево небето. То тая въдица черна, ама долния край е оранжево. Не. Няма повече. Иска да си ходи. Да. Неприятно число се показва тук.